Добър вечер, уважаеми зрители на Национална телевизия Сказ. Здравейте, приятели на Здравословно. Както вчера обявих, тази вечер в студиото на Здравословно ще говорим за самоубийствата в България. Мой гост е доктор Владимир Наков. Добър вечер. Добър вечер. Много се радвам, че сте в студиото, който е психиатър. Имал е практика дълги години като психиатър. В момента работи като главен асистент в отдел психично здраве към Националния център по обществено здраве и анализи. И разбира се, работите по проекти, които са много интересни. Вашите научни интереси са в областта на тревожните разстройства, депресиите, стигмата от психични заболявания, съдебна психиатрия, което е много интересно, и суицидология. Всъщност, днес ще говорим за самоубийствата в България, причини, мотиви и оценка на риск. Още веднъж, добре дошли. Благодаря. Какво е положението? Да започнем от тук. България спрямо другите страни, да кажем в Европейския съюз, по отношение на честотата и смъртните случаи от самоубийства. Аз бих започнал малко по-далече, в смисъл световен е проблемът. Така. Това е нещо, което е акцент на Световната здравна организация, тъй като цифрата на хората, които са загубили живота си, е около 1 милион. 800 хиляди човека годишно. На година? Да. Годишно загиват поради самоубийство. В суицидологията тези числа не се сравняват пряко, тъй като населенията на различните държави са различни, популацията мъже, жени и възрастовите групи. Да. Затова те се дават, те се преизчисляват на 100 000 души население и съответно това разделя страните на три големи групи. Такива, които са с ниска суицидна активност от между 0 и 10 на 100 000, с средна между 10 и и 20 и с висока над 20. Имаме ли такава графика? Да такава покажем, графика, да визуализираме, да покажем на нашите зрители. Мога да покажа къде е мястото на България. Да, с мишката като маркер показвайте и обяснявайте. Да, ето. Това е положението в България. Вижда се, че през тази година, 2016, ние сме малко над 10 на 100 хиляди. Вече резултатите са променени. Ние слязохме в долната категория с ниска суицидна активност. Виждам, че в Гренландия и в някои от скандинавските страни. Това е така наречения суициден пояс. Да. Виждате как суицидните действия в този регион са силно изявени. Също така е важно да се знае, че не навсякъде има достатъчно данни за това какво се случва с самоубийствата. В част от страните те не се докладват по една или друга причина. Така че тези все пак са ориентировъчни. Сравнението става в различни периоди от време. Няма как да бъдат обработени, да бъдат сравнени във всеки един момент данните. Мен ми се иска да се съсредоточим повече в нашата страна. Положението какво е. Като преди това обаче трябва да изясним понятието суицидно поведение. Ако обичате за нашите зрители да изясните това понятие. Това, което се включва в понятието суицидно действие или суицидно поведение, по-скоро суицидно действие, са опитите за самоубийство и реализираното самоубийство. Опитите за самоубийство са започнал акт за посягане сам на живота си, който не е довършен. Докато при смърт от самоубийство има реализиран опит. Това са термините. Има исторически термина самоубийство е много близък в различните държави. В англоговорящите е подобно като терминология. И също така е важно да се знае, че в исторически план това не е латински термин, а е неологизъм, тъй като навлиза едва през 1642 година. Да. Добре. Ами да кажете малко
характеристиката на тези, които правят опити, които стигат до края, разбира се, по пол, по възраст, сезони, региони, демографски така характеристики? Има различни характеристики на групите. Много често рисковите фактори, които се оценяват, част от тях не може да ги променим. Това са пол, възраст, също така не може да влияем и на климатичните условия. Затова е важно тези характеристики да се знаят, но те не могат да бъдат променени. Като говорим за пол, жените извършват по-често опити за самоубийство, мъжете по-често приключват живота си със смърт поради самоубийство. Съотношението е при жените 10 към 1 опити към реализирани случаи, при мъжете е между 2 и 3 към 1. Аз мисля, че можем да визуализираме това. Нека да го покажем, това... за да бъде по-ясно за нашите зрители. За България сега. А след това, ако искате, ще се върнете на някои неща, които вие сте подготвили. Ето ги резултатите за... С мишката показвайте и интерпретирайте. За България в синия цвят са опитите, в жълто е останал жив. Да. И в червено са случаите с смърт. Виждате, че след 2015 година случаите намаляват и слизаме под 10. Така. Това е общо за двата пола. Това са суицидните действия при жените. Отново синия цвят показва опитите, а червеният реализираните случаи. Да. Това, което се вижда при мъжете, е, че в някои случаи, както тук, опитите са колкото и съотношението е точно 2 към 1. Колкото реализираните. 2 към 1 е, тъй като синьото показва опит. От тези две, пак върнете, ако искате, на жените, от тези две графики се вижда колко по-голяма е смъртността при мъжете от тези суицидни опити и реализации, например. Да. Съотношението в абсолютни цифри е няколко пъти повече за мъжете. А начина на самоубийство, има ли разлика? Опитите при мъжете как най-често се самоубиват в България или в Европа и жените как най-често? С медикаменти, обесване, хвърляне от високо и така нататък. Методите за целите на суицидологията се делят на твърди и меки. Така. Тоест, делението твърди показва всъщност предполагаемата смъртоносност на метода, а меките предполагаемата му несмъртоносност. Казвам предполагаема, защото е много важно, тъй като в нашата литература фигурира понятието бутафорно самоубийство. Няма такъв опит или термин, защото всеки един от тях може да свърши с фатален край. Mm-hmm. Затова делението е чисто условно. И в твърдите методи влизат, разбира се, обесване, използването на огнестрелно оръжие, скачането от височина. Меките са използването на медикаментозни или химически средства. Казахте, че след 2015 година се забелязва една тайна тенденция за понижаване на честотата и на реализацията на самоубийства, така ли? Да, така е. Някакво обяснение има ли? Този феномен. Търсим. Имаме и доказателства след наше изследване в определен период след 2016 година. Статистически се доказва намаляването на реализираните самоубийства, но се увеличава честотата на опитите. Да. Което е свързано с повишената чувствителност, това е нашето обяснение, с повишената чувствителност към разпознаването на суицидните действия, защото не всеки път те могат да бъдат разпознати. А в този вече 30 годишен преход от централизирана власт и икономика, която беше по времето на социализма и сега, когато има все пак други икономически взаимоотношения в България, кои години е бил пика на самоубийствата? Включително и на реализираните, успешните самоубийства. Не използваме термин. Успешна в кавички. Да, не го използваме реализирания термина. Да. Това също е много важно.
Определено, както навсякъде по света в посткомунистическите държави започва тенденция за увеличение. Mm-hmm. Пика е през 90-те години в България, след което има вече известно намаляване, да. Но пикът е определено през 90-те години. Да, и това е съвсем обяснимо. Човешката психика Обяснимо е поради при промяната на стереотипа и... Не само поради промяната на стереотипа, необходимо е да се върнем в исторически план. Да, кажете няколко думи. Това е важно да се знае, тъй като... Това ще е интересно, да, кажете. Тъй като в България литературата, която е налична по въпроса, специално за медицината и социологията, не е толкова много. Общо взето може да се види, че книгите, които са издадени, това са първите няколко книги. Всъщност те са две. Самоубийството и децата, превод от книгата на Хорошко, и то не пълен превод. А първата книга, която е издадена по въпроса, отново е преводна и е от 1895 и 1925. Така. В дясно морална статистика, това е една, може би, единствената социологическа, която е с собствени данни и която разглежда положението в нашата страна. През 1923-25 година, тя излиза 1927 година. Mm-hmm. За съжаление, екземпляра в Националната библиотека му липсват около 60 страници. Са откъснати. Откъснати са от някой. И не се знае от кой. Не се знае. Аз само един екземпляр, така ли? Не. Аз възстанових, има и на други места. Ага. За щастие съществува такъв обменен каталог, който позволява това нещо да се установи. А в ляво е една от редките книги, която показва анализа на самоубийствата в Съветския съюз през 25-та и 26-та година. Този отдел за анализ на социални аномалии е унищожен от Сталин, закрите, с цел да не бъде популяризирано това явление, за което се смята, че не съществува в социалистическите държави. И това е факт. В голямата съветска енциклопедия между 60-та и 80-та година тази дума липсва. Липсва самоубийство. Липсва самоубийство. Тя липсва и в българската кратка енциклопедия през годините. Това... Тоест в социализма, как така ще... Това не е допустимо човек да се самоубива. Всичките сме много щастливи. В голямата медицинска енциклопедия има самоубийство. За щастие в нашия център има екземпляри от тези енциклопедии. Това нещо може да бъде проверено. Добре, вие като човек на науката обаче поглеждате много по-дълбоко. Все пак по времето на социализма или сега са били тогава, или сега са повече самоубийствата. По данните, с които разполагаме, в определен момент ние се движим близо до горната граница. Около 17 на 100 хиляди е било 80-те години. Mm-hmm. Данните, които... А сега са около 20? Сега са около 10. А, около 10? Да. Тоест, да кажем, два пъти по-малко като самоубийство. Ха, това е много интересен факт. Нека да се знае от хората. Повторете го. В 80-те години, по времето на развития социализъм, накрая, когато той имаше и по-хуманна форма вече, нямаше тоталитаризъм в чистия смисъл на думата. И чисто статистически това, което установява Кънчо Цафаров, е по статистически метод, че самоубийствата нарастват и ще продължат да нарастват като тенденция. Това е дясната графика. Използвания метод е на най-малките квадрати. В ляво са данните, които са от момента, в който се води такава статистика, до съответната година, 1980. Да. И другия пример, който говорихме за научност, това е една статия, съжалявам, че изчезна в лявата част, но това, което
искам да покажа е, че липсва определение какво е опит за самоубийство и какво е самоубийство. Така. Това е научна статия, която изследва това явление, mm-hmm. без да даде определение. Добре, нека да кажем няколко думи за мотивите за суицидно поведение, за основните рискови фактори. Говорим за България и, разбира се, оценка на риск от самоубийство и така нататък. Малко по тези въпроси да кажете няколко думи. Основните мотиви за това човек да посегне сам на живота си са в близкото обкръжение. Това, което се установява. Това е на базата на информация, която получаваме от първичната здравна мрежа. И те са свързани с конфликти в семейството, свързани са с наличие на психично заболяване и съответно не бива да се забравя, че това са водещи мотиви. Тоест мотиви, които са разпознати и които са посочени, тъй като няма възможност за множество посочване на мотиви, а винаги това не е прост акт посягането на собствения живот. Много често то е свързано с импулсивно действие, но преди това то е обмислено. Какво виждаме на тази графика? Да обясните. Виждаме мотивите за суицидно действие, които са разпознати. И така. Това, което е много важно да се каже, е, че на осмо място са финансовите мотиви. Тоест, те не са водещи. Така. В същото време, като говорим за рискови фактори, това, което се разпознава като рискови фактори. Психичното заболяване е причина за така наречената безнадежност. Тоест, когато човек е в депресия, когато загуби волята и желанието за живот, то тогава може да се стигне до това той да посегне на живота си. Тук в тази графика обаче, обяснете малко по-подробно, синята част и червената какво представлява? Защото те са най-големите. Са конфликтите в семейството, а така. Червеното е наличие на психично разстройство. Mm-hmm. Това са двете най-големи категории. Като в същото време е много интересно, още не сме направили разбивката, защото това е за общата популация. Ако тя бъде преместена в различните категории, в по-младата възраст, излиза на втори план, излиза несподелената любов. Да. Това е характерно за младата възраст. А иначе като общо, тук в тази графика, брак, развод, има ли смърт на близък човек? Смърт на близък човек, има загуба на близък човек, но те излизат на много по-заден план. Водещите са основно конфликтите, които са в... Те оформят някъде около 60% или 2/3 от... И наличие на психично заболяване. Да, то е вътре. Да. Също така, друг основен мотив е и наличието на телесно заболяване. Mm-hmm. Защото е факт, Бягство от страдания, така ли? Да го определим. Не винаги може да се определи като бягство от страдание. Има научни данни, че наличието на определено заболяване повишава риска от това човек да посегне на собствения си живот. И именно това е една от задачите лекарите да погледнат в по-голямо внимание такива групи болни. Като да кажем тези, които са с онкологични заболявания, които са на хемодиализа. Това са групи, които са с по-висок риск. Интересуваме този мотив, който е свързан с известна слабост по отношение на характер, емоции, т.е. бягство от житейската ситуация. Чести причини, чест мотив ли е това нещо? Спасение? Не може да се каже, защото има, нали, дори ако погледнем исторически план на теорията на Дюркем, но следващия изследовател, Фарбер, формулира математическа формула, която позволява изчисляването на риск. Това е опростеният вариант, разбира се, но той показва точно тези неща. S е вероятността от самоубийство, функцията е повишената ранимост на индивида така. И мащабът на общественото лишение,
формулират и съответно повишават този риск от самоубийство. Разбира се, вътре в пълния размер на формулата са включени и половите характеристики, социално-демографските. Както... На базата на тази формула, разработени ли са от вас специалистите и разбира се преди това психиатрите, въпросници, с които може да се оцени риска при даден пациент? Разработени са. В световен мащаб има изключително много скали. Защото, скали, да. Защото това, това не е въпрос, който може да се отговори с да или с не. Да. Отделно това те са страшно много, тъй като има и скали при определени заболявания. Тоест риска вече и при специфични популации от пациенти. Мога да покажа част от имената, но те са над 15. Добре, разбира се, че... имам един интересен въпрос според мен. Използват ли се в България тези скали при, да кажем, в области, в транспорта, където примерно от един човек зависят стотици човешки животи, например при летците в гражданската авиация? Преди да стане летец, той да бъде определен по тези скали. Дали има склонност към... Вие знаете случая с малоазийския самолет. Да, и по-скоро... Който още не е намерен. По-скоро този, който беше причината за активиране на европейските институции, случая с Лубиц. Това беше пилота, който на Germanwings, така, който извърши суициден акт с целия самолет. Загинаха много хора и това беше причина за активиране на европейските институции за подобряване скрининга на хората, които работят в авиацията. Въпреки това, тези случаи не са толкова много. Изследваните, които са установени, са едва 10 случая за 15 годишен период и повечето са с малки самолети. Така че това не е много често и много рискова проява. А мотива като някакъв вид отмъщение и себеотрицание, за да разберат другите, нали, колко много този човек се измъчвал? Протест, отмъщение. Едно от нещата, което се препоръчва и в исторически план, са самоубийството да не се героизира. Да не се опошлява и да не се опростява. Защото всички това е много сложен акт на психичния живот и всяко едно представяне на този акт като просто действие може да доведе до подражание. И разбира се. Именно това е основното, което ние също се опитваме като специалисти, да провеждаме семинари, да имаме контакт с медиите, защото тези случаи не могат да бъдат премълчавани. Такива са ситуациите, отново ще се върнем към социализма. В един момент, тъй като самоубийството не фигурира в партийната идеология, то просто бива пропускано и хората са обявявани или за психично болни, или за врагове на партията. Да, знаем, че в Съветския съюз в психиатричните клиники сумайте политически затворници имало смисъл. Имало по политически причини. Имало и отделни психиатрични болници, в които тези хора са лекувани. Точно така. В един момент, така както всъщност и в старите демокрации, когато хората по върха започват да слагат край на живота си, когато видни членове на партията слагат край на живота си, това довежда до работа върху проблема и търсене на решение. По отношение на религиозна принадлежност, има ли разлики, например, при християните, как и при мюсулманите? Къде е по-често? Опитите за самоубийство и реализирани самоубийства? Отново се връщаме към момента, че има част от случаите не се докладват. Особено в държави, които са с по-стриктна политика по отношение на религията, но така или иначе религиите се делят на такива, които са изключително забранителни, какъвто е исляма и юдаизма. Християнството е по средата, а будизма и хиндуизма, напротив, поощряват това човек да сложи край на живота си. Има и ритуали, които са до известна степен са били запазени,
Това е самозапалването на жените в Индия след смъртта на съпруга. Да. Ритуала Сати. Добре, ние сме... След малко ще направим кратка рекламна пауза и след нея ще отворим ефирните телефони за въпроси на нашите зрители към вас. Но кажете няколко думи за рисковите фактори, основните рискови фактори, освен мотивите и оценката на риска, разбира се, на самоубийството. Основното и върху което се работи в световен мащаб е намаляването на импулсивните действия, тъй като в самоубийството се не е едномоментен акт, обикновено е обмислено предварително и когато се съчетае наличието на възможност и импулс за слагане край на живота, това увеличава риск. И по тази причина в много от високите сгради не се отварят прозорците. Това е превантивна мярка. Наличието на огради по мостовете, това също е превантивна мярка. Една от мерките, които Световната здравна организация предприе в развиващите се страни, беше ограничаването на наличие на пестициди в кухнята. Обикновено те се съхранявали там и след конфликт в семейството, жените изпиват наличните пестициди. Ограничаването на това доведе до с над 30% намаляване на самоубийствата с този способ. Така че има... Тук има една интересна графика. Относителен дял на опитите за самоубийство по етнос. Говорим за България. Български, турски, ромски етнос и друг. Кажете няколко думи за това. От вашето изследване. Това, което установяваме е, че всъщност ромите извършват повече опити с по-ниска смъртност, но противно на, може би, на някои теории, те не са толкова малко като сравнение с популацията. Пак повтарям, работим с установени данни и докладваните параметри. Няма как всеки един от тях да бъде проверен. Турци, българи, в сравнение? В сравнение с тях, българите най-малко като опити сме. Мисля, че сме горе-долу. При турците повече? Да. Отново. Това е много интересно. Аз си мислих, че обратно. Има също така в Югоизточния регион също една интересна аномалия. Така. Там реализираните самоубийства при мъжете и при жените са равни като брой. Имате ли графика за райониране на България по отношение на честота и смъртност от самоубийства? Ако нямате, не дайте да я търсите. Имам такава графика, но просто нищо, няма... Нищо, кажете най-интересното от това. Няма да е много демонстративна. По региони, коя част на България най-често има самоубийства? Да... Тази, само секунда, ето тази е да. Дайте, колеги. Отдолу, да. Тази, но е за по-малък период от време. Интерпретирайте, за да я разберем, защото са много ситни буквите. Опитите за самоубийство в синьото, което е на преден план, това е северо-западния регион, това е най-бедния регион в Европа. Виждате, че опитите започват да нарастват, но въпреки всичко не прехвърлят южния централен район. Но това са опитите. Опитите за слагане край на живота. По отношение на реализираните самоубийства, северо-западния регион е на най-ниското ниво. Северо-западния? Северо-западния, който да. Е най-беден всъщност. Точно така. Има ли такава тенденция, че по-бедните хора при тях по-ниска честотата на самоубийството? Опитите? Отколкото при по-богатите? Не може... Въобще в световен план говоря, не в България само. Не е еднозначен отговора на този въпрос. По-скоро финансовите катаклизми, промяната в позицията от едно място на друго е пусковия момент, а не толкова наличието на постоянна бедност. Добре. И преди да направим рекламната пауза, само да кажете няколко думи за социалното положение и самоубийствата. По отношение на работещи, учащи, пенсионери, бездомни, инвалиди, какво е положението? Това, което установихме е, че всъщност... Тук, вече парадоксално на
северо-западния регион, в това, което установихме е, че пенсионерите, бездомните са на нивото на, на учащите и на работещите. Като, мисля, че това бяха тези резултати, които сме публикували. А кои са най-високи? Като опити и като реализация на самоубийство? Трябва да погледна графиките. Но не са инвалиди и пенсионери, така ли? Не са на най-високото ниво. Сега имаме вече... Това е интересно за инвалидите, много. Имаме резултати за 10-годишния период. Току-що ги получих, не можах да ги покажа. Добре, нищо, при някакво следващо предаване. Това са интересни данни, ще ги покажете. Сега ще направим една кратка рекламна пауза. Подгответе си, уважаеми зрители, въпросите към доктор Наков. Ще ви дам възможност да му задавате въпроси. Реклама. Здравейте отново. Студиото на Здравословно е доктор Владимир Наков, психиатър. Говорим за самоубийствата в България. Между другото, след 2 дни на 10 октомври е Световният ден на психичното здраве. Да. На Световната здравна организация. Точно така. Какъв е девиза? Девизът е 40 секунди действие или отделете 40 секунди за действие. Тоест? Посланието е да обърнем внимание на хората, които са около нас, на тези, които са споделили, че имат някакъв проблем и да можем да ги изслушаме, тъй като един от големите митове е, че хората, които говорят за това, че ще посегнат на живота си, няма да го извършат. Това позволява да бъдат посочени алтернативни начини за справяне. Това е едно от най-важните неща. И също така, това, което Световната здравна организация също акцентира, е внимание върху специфични групи. Такива, които в ежедневието смятаме, че по презумпция не биха могли да пострадат. Това са хората в силовите институции, полицаи, военни, пожарникари. Хората, особено внимание, това, което се видя за децата, е, че възрастовата група 15-35 също е застрашена. Аз бих казал, че за този случай е много полезно, както и за други ситуации, особено при по-експлосивни такива личности и по-емоционални, е просто да се възпрем и да преброим до 10, преди да извършим някакво действие. Можем да се вразумим тогава и бавно да броим, не бързо. Много често това не е печелившата стратегия, защото импулсивното действие може да, тъй като то е късосъединително, не позволява именно този предупредителен механизъм да се задейства. Добре. Сега, телефоните, ако обичате, колеги, за да могат хората да задават въпроси към доктор Наков. Аз смятам, че тематиката е много заинтригуваща, много интересна и би трябвало да има доста въпроси. Нека да чуем, ще ви моля за много кратки въпроси, ясни, да се представите. Също, ако е някаква деликатна тема, може и да не си казвате името, особено ако е малко населеното място, но все пак е хубаво да чуем откъде сте. Слушам ви, вие сте. Добър вечер, професоре. Добър вечер за вашия гост. Добър вечер. Слушам ви. Бих желал, разбрах темата, бих желал вашия гост, дали може да каже... Ало? Чуваме и ви говорете. Бих желал вашия гост, дали може да каже какъв процент хората посягат към самоубийство от безисходица в това гадно правителство, което няма ли да даде някакъв лекар да не... освободил тази болест ГЕРБ и патриотите, които им подражават. Това е, което сега много моля, ние много добре знаете, уважаеми зрители, че в момента сме в предизборна ситуация. Ще ви помоля в предаването Здравословно да не се говори за политика. Много ви моля. Аз все пак ще отговоря, тъй като другото, което не бива да се случва, е самоубийството да се политизира. Това е проблем, който е свързан с много науки, много дисциплини. Това е медицина, това е социология, психология, право. И той не се поддава. Опитите да бъдат използвани политически, мисля, че преди това ги казахме, че водят до неуспех.
Защото това е социално явление, което не може да бъде управлявано от което и да е правителство. Да. Тази графика, която е сега на десктопа, покажете я, интерпретирайте, за да видят нашите зрители. За какво става въпрос? Това е примера за самоубийствата в метрото в Виена. Това е едно от първите доказателства за подражателния ефект. След представянето, след максималното медийно отразяване на определени случаи на самоубийства, ефекта на подражанието е видим. Това нещо се доказва и в други случаи, както вратаря на немския национален отбор, който сложи край на живота си, води до подражателен ефект. Резултатите от това. Някои други филмови звезди. Филмови звезди, публични. Мерлин Монро ли е това? Мерлин Монро. Да, и музиканти. И Кърт Кобейн. Това са пример, като специално Кърт Кобейн, тъй като има вече данни за това нещо, интервенциите в Сиатъл водят до намаляване на самоубийствата сред уязвимата популация. Тоест, докато при Мерилин Монро има повишаване. Регистрирани са 303 случая със смърт. Тоест, ако може да се каже, препоръката на учените да не по медиите, когато има такива случаи, много-много да не се тръби и да не се дават такива случаи. Така ли? Не точно да не се тръби, а да не се отразяват детайли, защото просторното, множественото отразяване води до ефекта на подражанието. Ако бъдат изнесени детайли, ако бъде изнесена ситуация, човека, който е в безизходно положение, може да се разпознае и да го намери това като алтернатива. Нека да чуем следващия звит. Вие сте? Слушам ви. Имате връзка. Говорете. Имате връзка. Говорете. Безизходицата, казах, професора. Безизходицата. Добре, безизходица. Много ви моля, изключвайте линията, за да освободите за други граждани. Безизходицата. Кажете за господина, който е възмутен от сегашното управление и така нататък. Безизходицата, това го коментирахме също, че всъщност не точно безизходицата, колкото трусовете, които се случват в живота на един човек. Да, точно така. Защото може индивидуално, примерно цялата държава да върви нагоре икономически, обаче даден индивид да става все по-зле и по-зле. Нека да кажем един факт. Брутният вътрешен продукт на България нараства от години. Трайна тенденция към нарастване. В същото време има много хора, които се оплакват, че не им достигат парите. Ето един дисонанс между двете неща. Това е следващото, което ще опитаме да изследваме, защото има много не са ясни тенденциите, които се случват в различните икономически региони на България. Това, което се случва в страната като цяло, но пример може да се даде, като се сравнат големите държави, да кажем, Щатите и Русия. Нивото на самоубийство в Русия е около 30 на 100 хиляди. В Щатите е около 12-13 на 100 хиляди. Тоест в Русия е повече? В Русия е повече. В пъти. А в Китай как? Има ли данни за Китай въобще? Има данни за Китай. Не мога да ви кажа сега по памет, но там пък съотношението мъже-жени е 1:1. Една от малкото държави, в които това съотношение е равно. Значи в Русия 2-3 пъти повече от Щатите има самоубийство на 100 хиляди. Да, така е. Добре, това е интересен факт, между другото. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Слушам ви. Говорете, имате линия. Чувате ли ме? Ало, добър вечер. Добър вечер. Слушах едно изследване, че приемането на злост води до суицидно поведение. Приемане на какво? Какво е мнението на вашия гост? Благодаря. Да, отговорете. Золовта или сертралин е антидепресант. Това не е единично изследване. В началото започна като фармацевтична война. Бяха съобщени данни за друг антидепресант. Има в всичките антидепресанти, или поне тези, които аз съм преглеждал, в кратката лекарствена характеристика, че в началото на лечението може
да се увеличи интензивността на мислите за самоубийство. Да. Това е характерно и това по-старите автори го описват, че всъщност в началото на депресивният епизод и в края му честотата на суицидните действия е най-голяма, тъй като разминаването между двигателната активност и мисловната дейност е причината за тази повишена активност. Така че има такъв риск. Чел съм, че при някои форми на биполярно разстройство, някои антидепресанти при някои форми, за щастие те са по-редки, отколкото по-честите форми, някои антидепресанти наистина могат да предизвикат такива суицидни мисли. Някои антидепресанти, т.е. не някои, а всички, имат потенциален риск да предизвикат алтерниране на фазите, т.е. преминаването от депресивна в манийна фаза, но това са рискове в... както при всички медикаменти. Има рискови фактори, които трябва да се познават и да се мониторират. Разбира се, много индивидуални реакции на индивида към съответния медикамент. Слушам следващия зрител. Вие сте. Добър ден, Иванова. Да, слушам ви. Лечните лекари лекуват по цвето. Театъра, като лекува психиката, къде е тази психика? Малко по-ясно говорете на слушалката, защото не е добър сигнала. Къде е психиката, която лекува психиатъра? При животните има ли психични изменения? При самоубийство се посяга на собствения живот. Така, какъв е въпросът, госпожо? Намалете телевизора, защото не чуваме. Какъв ви е въпросът? Какъв ви е въпросът? Въпросът ми е такъв. Каква е психиката на убийците в бедене, които разстрелвали и разстреляните до 1947 и след това и на война? Как посяга човек към човека? Аз не чувах много добре въпроса, защото звука не е добър. Ако сте чули, отговорете. Аз мисля, че значи го чух. Значи имате по-добър слух от мен. Надявам се. това, което успях да чуя като въпрос е как всъщност се извършва акта на убийство по време на война. И другото, което не разбрах какъв беше въпроса, но е свързан с... психиката и с това какво се случва при животните. Смята се, че самоубийството може да бъде само при човека, въпреки че има и документирани случаи на актове, на които са приети. Да. Китове, дълфини и така нататък. Абсолютно, но това е спор, който не е еднозначен. Разбира се. Да. Така или иначе, това е по отношение на психиката. Има страшно много философски и теологични теории за това какво се случва с психичния живот на хората, които посягат на живота си. А по отношение на това как друго човешко същество стреля или убива, това е част от липсата на представата, и като войната не е пряка битка човек с човек. Да. Обикновено индивида не е материализиран и тогава много по-лесно се случва да се извърши акта на убийство. Въпреки, че изходът от едно такова проучване е ясен, би бил ясен, но все пак да ви попитам, има ли изследвания на групи хора, които са строго религиозни и безбожници? Къде самоубийствата са по-чести? Това е риторичен въпрос, защото е ясно, може би, къде ще бъдат по-чести. Тук... може би е ясно като резултати, защото в католическите страни, пък и в Великобритания, между другото, заедно с Съветския съюз, последно отпада наказателната отговорност за хората, които са посегнали на живота си през 1961-1963. Това е не толкова далечно като минало. И това означава, че недокладваните случаи естествено ще повлияят на резултатите. Да. Следващия зрител, вие сте, слушам ви. Ръст имам, а пенсионерска мизерия. Добре, господине, много ви моля, за трети път се обаждате. Давайте възможност и други хора да говорят.
Сега, разбирам ви, имате някакъв афект, нещо сте афектиран. Малко се изчистете и гласа, между другото, когато говорите и задавате въпроси. Защото излиза, че се обажда някакъв човек, който даже почти не е в трезво състояние. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Слушам ви. Да, добър вечер. Добър вечер. Интересувано пред гейовете, резбийките и тратеняците. Там има и убийство. При какво е състоянието наистина при геовете по отношение на самоубийства, агресивност и така нататък? По отношение на хомосексуалните, това, което мога да кажа, е, че голяма част в младежката възраст, поради липсата на под натиска на обществото и сексуалната ориентация, която също не е оформена, това, което показват резултатите, е, че има повишаване на честотата на суицидните действия. Не знам какво се има предвид под извратеняк, но мога да дам пример какво се е случвало в концлагерите по времето на Втората световна война. Да, дайте пример. Това е действието, тези, които са охранявали концлагеристите, имат по-висока честота. Два пъти по-висока честота от хората, които са били в концлагера. На самоубийство. Точно така. Тоест, тук вече има моралния конфликт и съответно действието. А сред хомосексуалните има ли регистрирана повишена честота спрямо хетеросексуалните? Доколкото съм чел изследванията, няма някаква разлика в... би могла да е по-ранните по-ранните възрастови групи, но няма специфично изследване, което да мога да ви цитирам в момента. Мога да направя справка. Да. И пак казвам, не знам какво си има предвид под извратеняци. Да. Еми, в българския морал и в по каноните на православната църква извратеняк е с еднополовите двойки, бракове и така нататък. Не е толкова чудно това. Другото, което е важно, като оценяваме риска, е да не се влага точно този морализаторски елемент. Mm-hmm. Защото това вече повлиява преценката на човека, който снема интервюто. Да. Половата принадлежност, наличието на някакво заболяване, което ни кара да бъдем агресивни или да отхвърлим човека, може да повлияе и съответно на крайната оценка. Ако от вас зависеше, щехте ли да приемете Истанбулската конвенция? По отношение на Истанбулската конвенция, като цяло, да. Добре. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Да. Слушам ви. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Слушам ви. Слушам ви. Говорете. Ало? Да. Ало? Слушам ви, госпожо. Ало? Ало, чувате ли ме? Много добре. Добър вечер, професор Диан. Добър вечер. И добър вечер на вашия гост. Да, добър вечер. Много ви моля, искам да ви попитам. От 20 години имам депресия, която последните години, тук някъде от 7-8 години, периода много се удължи. И така се получава, че предното излизане от депресията с тези антидепресанти, с които съм излезнала, сега като ги ползвам, не мога да излеза. В момента взимам Ципралекс 2 пъти по 10 мг, Едронакс 12 мг, Хедонин 200 мг, и лексотан по една таблетка. Боже мой, много такива лекарства. Вече повече от времето, което би трябвало да се оправя. Вече повече от един месец съм на максимална доза и не мога да излеза. Вие какво ще кажете за тази терапия? Преди да кажа, доктор Наков, аз ще ви кажа, че вие взимате страшно много медикаменти, психотропни, които... Просто вие така сте си объркали лечебния план, не вие, този, който ви ги е предписал, изключително неправилно според мен.
Все пак вие кажете, като психиатър. Ми, извинявайте, много ви се моля да ми кажете все пак да направя. Аз съм медицинско лице и много, много ми е тежко състоянието и много ми е трудно да ходя така по лекари. Какво смятате, че преди да ви, преди да ви отговори доктор Наков, само кажете, имате ли суицидни мисли? Щом сте в депресия? Не, това беше в началото, после повярвам да. В Бога и вече да се влача по колене, не искам да се мисля. Да, разбрах. Отговорете на госпожата. Често пъти такава терапия може да звучи шокиращо, но както госпожата каза, тя в дълги години е била в депресивни фази, така че има своята логика за достигането и на тази комбинация, и на тези дози. Наистина, те са високи. Опита, аз нямам фармакологичния маршрут, не мога да направя такава оценка за толкова кратко време, но това, което може да се направи, е да се помисли за алтернативни методи на лечение. Говоря за апаратни методи, има транскраниална магнитна стимулация, има електроконвулсивна терапия. Това между другото е една от стигмите в психиатрията, mm-hmm. че електроконвулсивната терапия лишава пациентите от мозък, от воля да. И ги прави. Това не е така, така ли? Това не е така. Обикновено илюзията за това нещо идва от филма Полет над куковиче гнездо, да. Там се използва челна лоботомия. Това е съвсем различен mm-hmm. метод, който mm-hmm. в България никога не е прилаган. Това е хирургическа да. Операция при отстраняване на челните дялове на мозъка. Страхотен филм беше, между другото. Филмът е много хубав, но няма нищо общо с електроконвулсивната терапия. Да. Ще му кажа на Джак Николсън. Де спокоен. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Добър вечер. Да. Тъй като малко по-късно се включих, ще ме извините, ако вие сте го обяснили въпроса, който искам да ви задам. Въпросът е следното. Дали има някаква информация какъв е процента на самоубийствата при възрастни и млади хора и тази възрастова група на младите хора дали не намалява напоследък и на какво предимно тя се дължи? Да. Второто нещо, което е тези лекарства, които се дават много често, аз се разбирам от много хора, мои познати, които също изпадат депресия, почват да ги взимат съвсем безразборно, би казал, неконтролирано. Малко по-бързо, защото нямаме време. Нямаме време, една минута имаме. Достатъчно. Добре. Да. Късно се включихте. По отношение на възрастовите групи, да. в младата възраст преобладават опитите за самоубийство, суицидната активност е много по-висока в тази възраст. С нарастване на възрастта намаляват опитите, но нарастват реализацията им. Да. Така че има такива възрастови особености и също така няма горна граница за слагане край на живота. Да, а полипрагмазията в областта на психиатрията? И пиене на шепа лекарства, психотропни и така. Полипрагмазията не е само в областта на психиатрията. Да, разбира се. Да. Това е едно от нещата, което лекарите трябва да съобразяват, че изписвайки голяма доза от лекарства, могат да подтикнат човека и да му дадат възможност да посегне на живота. Вижте, лично аз познавам 10-15 нормални хора, които са на ривотрил и то от години. Представяте ли си? Знаете, че от този медикамент много трудно се излиза. Знам. Да. Ето, давам ви един факт. Масово. Това се случва, но аз бих искал да покажа последния слайд. Последно, защото свършваме, да. Няма 30 време. Секунди. 30 секунди, да. Покажете. Това, което е важно да се знае, е, че показването на информация трябва да бъде придружено задължително с посочването на алтернативи и на възможности за справяне. Пример? Това е ефекта на Папагено. Обикновено всяко едно събитие, което е приключило с смърт поради самоубийство, трябва да бъде придружено с информация къде човек трябва да потърси помощ или къде може да потърси помощ. Добре. Последно, ако човек има такива мисли, има ли някакъв национален телефон, на който може да се обади, за да просто една консултация да бъде? Национална телефонна линия няма, доколкото знам. Така. Има телефонни линии за на някои неправителствени организации. Също така Българския червен кръст има линии, които са локални за градовете.
за да помогнем на такива хора. Добре, много ви благодаря, беше много интересно. Уважаеми зрители, благодаря за това, че бяхте с предаването здравословно. Желая ви приятна вечер, утре ще се видим отново. Всичко добро!